Какво ще направи играча с номер 9? Изчаква и включване на своите съотборници. Хубаво подаване, шанс за Берое. Изстрел 2-0. Сегундо Пачаме прави резултата 2-0 в полза на домакините. Малко преди да влезем в заключителните минути на първата част. Страхотна. Шанс сега за домакините. Топката е във вратата. Сегундо Пачаме, като че ли е човек, който разстреля Матвей Игонен. И където е и Матиас Фаетон, който сега получава топката и се справя без никакви проблеми с съперников състезател. Помощната защита обаче свърши работата и Берое, сметка топката му е отнета. Играч с номер 10 сподели, че целта пред него и съотборниците му е във всеки един двубой да се подобряват. Ако взе... че до момента от началото на матча каквото можеше да се обърка за Берое. Се обърка, но дали Хуанка Пинеда може да поправи щетите? Футболисти на Александър Тунчев. Сега за малко Чинон Фор да се възползва от грешка пък в разиграването от страна на Берое. Пас към Алеандро Годой. Тук централната патрола, който знае как да контратакува. И именно това правят сега играчите на Косело и Сачари, които получават страхотна възможност. Енцо Еспиноса стреля. На линия. А отдясно Ерика Етано. Вия и Сагардия от нападението. Сегундо Пачаме. Треньора на вратарите на Славия, Радослав Станев. Сегундо Пачаме влиза в наказателното поле. Ще може ли да вкара? Топка, която преминава над вратата на Николай Кръст. Сегундо Пачаме. Опит за комбинация с Франциско Политино, изпревари Никола Виденов. И действителност, поне преди началото на този сблъсък с Лудогорец, те бяха в серия от 4 поредни домакинства без загуба. Мичев стреля греда. Продължава атаката на белите. Не е маркирана засада на Еленкович. Берое ще страда от липсата на звездата. Старозагорци. Тогава отново Берое поведе в резултата през 2019 година, но след това разпечели с 3-1. В този момент Тяо Годой вече в наказателното поле. Връща топката за Исмаел Ферер. Страхотно се освободи. Сегундо Пачаме. Неговият изстрел бе На Доминиканската република. И един от голмайстори на Берое. Енцо Еспиноса. Комбинира с Талис. Търси Парвисо Марбаев. Топката е пресечена. Джонатан Перейра на път да отнеме. Камара. Опитва подаване с първото докосване Карлос Пачаме и успява да досетне възможност и продължена топка на близката града. Пачаме с хубаво диагонално подаване. Илян Илиев скъсява дистанцията. Ферер. Пачаме. Наляво. Един е бразилец испанската спорт, други аржентинец италиански. Футболистите в зелен екип, която даде резултат.
Кю много е мощен той. Видяхме демонстрация в тази ситуация. Тя го сейха отляво. Случва с това разиграва Енцо Испиноса. Последният центрира. Оста балон на топка в наказателното поле. Въпреки това Ферейро така да играе с нея. След това Леандро Голтой отправи удар блокиран. В крайна сметка Пачаме успя да овладее топката. След това още едно сериозно единоборство. Сегундо Пачаме в крайна сметка. Карл Салгара. Пачаме. Опитва с диагонално подаване да намери. Но още не са се прибрали. Танаскабов. Елиминира Пинеда, но и на него топката му бе отнета от Сегундо Пачаме. Удар сега, който минава в страни. Стадион Васил Левски. Каква е ситуацията с стадион Българска армия, чието разрушаване е почти завършено. Уривесалго или по-известен като Хусо Урибе, така е наричан в родината си, той е испанец. И бърз отговор на въпроса как точно ще изглежда Славия в полузащитата, защото Иван Минчев и Ралдовската по-скоро ще действат като двойка опорни халкове. Не веднъж сме виждали Златомир Загорчев в миналото.